ГЕРБ банаха тая газова връзка, като ние им задавахме стотици въпроси. И те казаха, работиме и така 12 години, а сега при първата възможност служебния кабинет и те тръгват да бакат. Уж това им било приоритет, много им било важно, много искали да стане, но и те тръгнаха да бакат. Но повече сметката им няма да излезе, защото всичко лъсна. Първо лъсна, кои са Москва, кой е Путин. Лъсна неговата безобразна война и агресия на Украина. Всичко това лъсна. Така че... При това положение е време България да поеме по нов път.